Здравейте, дами и господа, аз съм Деян и днес... Баба Илица е българка, помогнала на Ботевата чета след разгромяването им край връх Околчица. Родното село на Баба Илица е село Челопек. 104 години по-късно, потоците на легендарната българка почиват паметта и устояват доста музеи. Тя е изградена на мястото, където преди повече от век е живяла Баба Илица. Тя е истинска героиня, която е спасила Божия седник с риск за живота си при разгрома на четата му от връх Околчица. Къщата е възстановена изцяло с първоначалния й вид. Къщата е една от 5 национални туристически обекти. От стари предмети и мебели на места. Години и типичните народни мотиви в този край на България е паметта. Голямото представлява родното дърво на България. Полага се за Благодарим на Ванеса, тя ни разказа малко повече синтезирано всъщност за сега за Баба Илица, където ще отидем в къщата. Не знам вие дали видяхте, ама тя Баба Илица беше пред къщата и посрещаше гостите. Видяхте ли я? Извинете, че Някой видя ли я? Ма как имаше? Тя София беше скиткала на главата, не я ли видяхте? Имаше ли ето госпожата, госпожа, така ли беше? Измисля ли? видях който е. Въобще не си измисля. Не лъжа, въобще не си измисля.